Следващите ни гости учат и работят в едно иновативно училище Любен Каравелов в Пловдив. Ученици за пример, защото именно е тяхна идеята за литературните четения. Александра Хаджиева и Никола Димитров са ни на гости, заедно с заместник директорката на училището Божидара Илиева. Здравейте и на тримата. Здравейте. Цветът на вдъхновението, това е мотото на литературните четения. По чия идея се реализират те? Идеята беше моя, аз се вдъхнових от много неща и говорих с ръководството и реализирахме идеята. Какво ви вдъхновява? Ами всъщност аз винаги съм била част от такива кръгове, литературни. Наскоро започнах да посещавам един литературен клуб в Пловдивско читалище и оттам. И оттам решихте, че може да се случи във вашето училище. Намерихте съмишленици и в лицето на Никола и на други ученици. В какво се изразяваше подготовката? Да, ами аз искам да кажа, че тази година като зрелостници беше изключително ползотворна за нас. Реализирахме много проекти. Първо и най-важно трябваше да намерим талантите, които творят и пишат, а те не са малко. Много деца в нашето училище творят и пишат. Намерихме талантите. Следващата бойна задача беше да ги предразположим да се открият пред публика, защото някои се притесняваха доста. Така че и в това отношение сте успели. Успяхме. Госпожо, според вас, това, което се случва в училището, вие правите един проект за лидерството. Доказателство ли е, че проекта, който сте започнали, дава своите резултати? Абсолютно доказателство. Ние от няколко години сме си поставили цел да развиваме лидерството на всички нива. Основните са ни учениците като приоритет. И да, смятам, че тези мащабни проекти, които реализираха тази година и завещаха на... За първи път се случва това? В такъв мащаб и такъв формат, да. И литературното четене е един формат, който направиха преди това. За първи път се случват и много се радвам, че ги предадоха на следващия випуск, да могат и те да ги реализират. Съответно, предадаха своите научени уроци, успехите, нещата, които трябва да се подобрят. И мисля, че лидерството ще остане приоритет на училището. А какво обичате да четете? Ами аз обичам да чета всичко. Истината е, че най-много ме влече да пиша и тъй като много исках да се свържа с хора с подобни интереси като моите, също много обичам да чета аматьорска литература. От други, които пишат като други като вас. мен, от съученици, от връстници и така нататък. Имате си, може би, такава и група, най-вероятно, ами литературна? Ние я създадохме след литературното четене. Аз не мисля, че някога ще загубим връзката, този екип, който се сплотихме. А какво обичате да пишете? Аз основно пиша поезия, но в нашия клуб, който създадохме, има хора, които пишат проза, има хора, които пишат поезия, има хора, които пишат песни. Може ли да кажете нещо, откъс от ваше поетично написано послание? Подготвила съм стихотворение от Илия Ламбов. Той обикновено пише проза, но за формата на нашето събитие написа малко по-кратко произведение. Казва се "Борбата с вятъра". Животът не стои на едно място. Днес си тук, утре другаде. Хора идват и си отиват, мечтите се променят, а времето то никога не спира. Просто продължава. Понякога се вкопчваме в миналото, сякаш можем да спрем вятъра с ръце, но промяната е като буря. Първо разрушава и чак после разчиства пътя ни. Тя не пита дали сме готови, просто идва. И може би в това е магията. Никога не знаеш на къде ще отведе, но ако се осмелиш да разпериш криле, вятъра може да те издигне по-високо, отколкото някога си очаквал. Той е 10-ти клас. Браво на него! А това означава, че има какво да научим от младите хора, от учениците и вие учителите. Аз смятам, че ученето е взаимен процес. Ние сме отворени да се учим всеки ден. Те също за наше щастие. И да, учим се и се подготвяме за живота, защото това е нещо, което ни очаква и за нас е важно те да са готови. А вие на къде след 12-ти клас? Ами, насочил съм се към преподавателската професия. Много е хубаво това. Именно моите учители, моето училище ме спечелиха и
искам да се реализирам в тази насока и дай Боже един ден да станем колеги с моите учители. Много ви благодаря, страхотни сте, пожелавам ви успех в това, което правите. С пътуване